Знаете ли защо едни хора успяват, а други не? Аз съм убеден, че знаете. Сега искам само да ви го припомня с нещо, което е казал Юсейн Болт, един от най-великите спортисти в днешно време. Аз тренирах 4 години, за да тичам 9 секунди. Можете ли си го представите? Колко от нас могат да постоянстват, да упорстват, да тренират 4 години, за да тичаш 9 секунди и там нищо не те е гарантирано. Дали ще успееш или не, никой не ти дава гаранция. Ако не сте гледали филма за него, препоръчвам ви да го гледате, за да разберете как се става толкова успешен човек, такъв шампион. Не всеки от нас ще го постигне, това е ясно. Но всеки един от нас в ежедневието си прави постига някакви успехи. Може да са малки, но са успехи. А ако говорим за по-големите успехи, се изисква наистина голямо постоянство. Всички го знаем, нали така? 4 години. И после хората казват: аз това не разбирам, аз това не мога, това не става. Отказват се още на втория месец, на петия месец, на първата година. Представете си да тичаш и да влагаш в нещо 4 години за 9 секунди накрая. И накрая я успееш, я не. Ето това е за мен ключа към успеха и в същото време да се наслаждаваш на този процес, на този път, който ти вървиш. Това за мен е нещо, което прави разликата между успешните и неуспешните. Бях пуснал едно видео, в което разказвам за една програма за гарантирани доходи и знаете ли, че стотици хора ми писаха, стотици хора: искам да участвам, искам да печеля. Обаче малцина са тези, които реално искат да положат усилие, за да постигнат това. Малцина. Пазара, светът е пълен с хора, които искат. Искат повече, искат пари, искат взаимоотношения, искат уважение, все искат нещо, но какво са готови да дадат? Много мои приятели, които имат традиционен бизнес, ми споделят какъв проблем има с кадрите и с наемането на хора. Защо? Защото всеки в днешно време просто иска да получи заплата, без да е готов да даде. И най-лошото, което аз виждам, е, че ако, примерно, преди хората са се отказвали бързо, сега дори не започват. Това е най-лошото от цялата тази картина. Но нека не бъдем толкова негативни, а да видим светлината в тунела, да видим бялата точка на черното петно. Има хора и винаги ще има, разбира се, хора, които са готови да дадат, да платят цената, да се борят за мечтите си, да израстват, да успяват, да постоянстват. И точно тези хора постигат своите успехи, сбъдват мечтите си и са пример. Наскоро ми попадна някъде една мисъл, не знам кой беше казал, че успехът не е в това колко пари имаш и колко придобивки имаш. Успехът е в това колко пъти се провалил и отново се изправил и си продължил напред. Желая ви не успех, желая ви постоянство, осъзнатост и търпение, с много действие придружено това търпение по пътя към вашите мечти и вашия успех.